Как светът на ванката събраха над 1 милион и 100 хиляди абоната? В днешното видео точно това ще разберем. Но преди да започнем видеото, искам да ви помоля да се абонирате за канала, да оставите по един лайк на това видео, а сега да преминаваме напред с видеото. Светът на ванката започват през 2020, 2018, 2019 година. Те събират за изключително много бързо време 1 милион и 100 хиляди абонати и повече. Светът на ванката снимат забавни скетчове, но през 2025 скетчовете буквално, поред мен, гръмнаха и станаха още по-забавни. Най-популярното им видео е над 6 милиона гледания, хора. Това е над 6 милиона гледания, което е наистина уникално и чудо за българския YouTube, пък и хората в България с 6 милиона. Пък има и чужденци от друга България, които просто не са в нашата държава, а живеят примерно в Австрия. Но на мен въпросът ми е: как те станаха толкова популярни? Това е моят въпрос, на който буквално аз мога да ви отговоря, защото има и много малки деца и хора, които се чудят как така те станаха толкова популярни. Защото в България няма такива подобни видеа, няма толкова смешки, освен на Алабала май и още няколко, ако има. Защото аз не съм запознат с всички, но те са едни от най-популярни. Светът на ванката ги гледат много различни възрасти, като деца от 5 до 15 и 18 години. Възрастни, млади възрастни хора над 18 години, от 18 години до 40. По-възрастна категория от 40 до 60-70, по-възрастна до 60 и най-възрастната е максимум до 80, ако има някой. Защото, нали, възрастните хора вече много не гледат. Тук всеки ще се запита: дали светът на ванката имат прекалена обработка и как печелят толкова бързо абонатите? Аз ще ви отговоря. Нямат прекалена обработка, просто няма подобен контент в България и така печелят пари. Надявам се да съм ви отговорил на въпросите. Аз бях Джот Мастер БГ, вие бяхте поредното видео в моя канал и след това ще се видим следващия път. Доброта на трета новия пега визал, tipo Tasmania, vou chegar boladão, menos de 1 minuto, vou te levar ao céu, vou te catucar e fazer um bodão.